Повечето хора не могат да преживеят и ден без захар. Но ето какво се случва, ако я спрете само за 3-10 дни. Ден 1 до 3. Ще почувствате глад, главоболие, дори промени в настроението. Това е абстиненция от захар. Мозъкът ви крещи за дозата си. Седмица 1. Енергията ви се стабилизира. Няма повече захарни сривове след хранене. Седмица 2. Кожата ви се изчиства. Изчезват пъпките, повишава се концентрацията на мозъка. Седмица 3. Мазнините по корема ви започват да се топят. Защо? Защото инсулинът най-накрая се успокоява и тялото ви изгаря складираните мазнини. Седмица 4. Вкусовите ви рецептори се рестартират. Дори плодовете са супер сладки. Ще се чудите защо изобщо сте имали нужда от бомбони. 3-10 дни без захар не само променят тялото ви. Те пренастройват мозъка ви. Истинският въпрос е дали сте достатъчно силни, за да го опитате.